този епизод ще видите как Стоян се смени визията, на какво се подложи и после го попитайте до какви последствия доведе това. Първо го накъдрихме. Тези кадри се държат докато не ги отрежеш. Сега му правим кичури. Ще му добавя малко флекс, да не му падне косата в нивката. Оп-оп-оп-оп-оп-лёк! Прическата е малет. Още не бях довършила прическата на Стоян, а вече ме чакаше клиент за следващия час. Влизах в часа на следващия клиент. Започнах да си мисля как ми е нужен клонинг. Ако и вие се чувствате така и искате да имате по-добър баланс между работата и личен живот и да смогвате с всички задачи, то напишете ми в коментар и ще ви поканя на специално събитие, което организирам за всички хора, които искат да имат повече време и да спрат с дежурното оправдание "нямам време". Така че напишете ми в коментар и ще ви поканим в нашата Viber група, за да се присъедините и да участвате в това наше събитие. Очаквам ви!